А сега следва разговор с един лекар, завърнал се от Германия. С него ще говорим за здравето и предстоящите празници, какво и по колко да ядем, как и дали да спортуваме и какви рискове носи студеното време. Гост на предаването е специалистът по вътрешни болести и кардиолог доктор Алдин Али. Здравейте! Здравейте, добро утро и добро утро на вашите зрители. 20 години сте били в Германия. Видяхме дамите, които са се завърнали от Румъния. Вие съжалявате ли някога, че избрахте България пред Германия, която често даваме за пример, за какво ли не? Абсолютно не съжалявам. Аз бих казал, че даже това е едно от най-добрите решения, които съм взимал някога през живота си. И то е съвсем случайно, защото аз не се завърнах. Дойдох за 6 месеца да си почина по време на COVID-пандемията и станаха 3 години. Не съжалявате, защото се чувствате оценен от пациентите или защото условията на труд тук са вече същите, каквито биха били в чужбина? Не съжалявам за това, че с работата си тук мога да променям средата и да оставям трайна следа. И може би пациентите виждат една друга гледна точка по какъв начин трябва да се работи с тях. И това ме радва. Дай Боже да има повече хора като вас. Понеже идват празници, кажете ми сега честно, на вас случвало ли се да прекалявате с хапването, с пиването? Случва се абсолютно на всички от нас. Празниците са за това, за да ги празнуваме. Разбира се, тогава прекаляваме и с храната, и с алкохола, може би. И на мен ми се е случвало, но ако трябва от статистическа гледна точка да погледна на нещата, като един спешен лекар, който дълги години е дежурил в Германия в рамките на коледните и новогодишните празници, имаме едно активиране на гастроинтестиналните и сърдечните заболявания в рамките на коледните и новогодишни празници и 3 дена след тях. Какво означава да прекалиш? Какво означава да прекалиш? Алкохола по принцип не е нещо, от което тялото има нужда. И ако трябва да говорим честно, с една чашка алкохол черния ни дроб се занимава до следващия ден, до 10 часа. Така че храната, която поемате след консумацията на алкохол, не се обработва практически до 7-8 сутринта. И това води, разбира се, до едно претоварване на организма. Ако имате и някакви придружаващи заболявания, като диабет или някакви чернодробни проблеми, това, разбира се, изобщо по никакъв начин не въздейства добре на тялото. И ако се натрупва няколко дни последователно в рамките на празниците, може да ескалира ситуацията. Какъв съвет бихте дали на хората, които все пак ще седнат на тежката маса, когато дойдат коледните празници? По колко да ядат? Как да разберат дали са се ограничили или дали са яли колкото е допустимо за ден като този? Празниците за щастие не са един ден, а са няколко дена. Така че могат да си ограничат консумацията на храна в рамките на няколко дни и да се разпределят за всичките дни. Относно алкохола препоръчвам на пациентите или на хората, които ще празнуват, да консумират големи количества вода. Защото алкохола дехидратира. Не напразно така хората, които често поемат алкохол, пият ракията с вода. Защото просто усещат, че има някакво действие това, че алкохола не въздейства толкова брутално на тях, когато поемат количество вода. Така че да поемат повече течност и вода. От всички храни, които знаете, че традицията повелява да бъдат консумирани в дните около бъдни вечер, около Коледа, кои са най-опасните за тялото ни? За мен като цяло, не знам дали в България някога е водена статистика на тази тема, но ние като спешни лекари в Германия забелязвахме едно активиране на гастритите и на гастроинтестиналните кръвоизливи, което по-скоро се дължи на консумацията на троши, които са консервирани с аспирин. Знаете, че аспирина има така много дразнещо действие върху стомашната лигавица и при пациенти, които имат гастроинтестинални проблеми и консумират троши, които са така консервирани с аспирин, може да доведе до остри състояния, които да наложат медицинска помощ. Допустимото количество какво е? Аз мисля, че допустимото количество за пациенти, които не приемат антикоагулантни медикаменти, защото ние в България имаме много пациенти, които приемат аспирин заради това, че са имали инфаркт или имат сърдечно-съдово заболяване. За тях абсолютно, ако може, да просто могат да употребяват и да ядат троши, но не консервирани с аспирин. За останалите пациенти, в зависимост от това дали имат стомашни проблеми или не, те сами трябва да решат дали искат да си го предизвикат това нещо в рамките на почивните дни. Има ли храна, която може да замести традиционната храна? В смисъл, хем да спазим традициите, хем това да е една идея по-добре за здравето ни?
Аз мисля, че доста се говори за този това лайфстайл хранене. Аз мисля, че традициите са за това, за да ги спазваме и не искам по никакъв начин от тук хората да ги карам в рамките на почивните дни да правят диетични храни с киноа и така нататък. Те просто трябва да спазят традициите си, но да се ограничат, когато видят, че просто не могат да поемат повече. Има ли някаква правилна последователност на хранене? Чувала съм какви ли не съвети? Да започнем с една чаша вода или да започнем с плод, защото той се разгражда по-бавно и е хубаво преди основното ядене да ядем десерта. Какво казва науката за това? Науката казва, че трябва да започнете с вода. Активирането на метаболизма започва с поемането преди на една чаша хранене. Вода. Да. И след това да продължите с храненето. Иначе това с ябълките, това с плодовете, по-скоро е лайфстайл, така, лайфстайл изказвания, които нямат абсолютно никакъв интегритет. Зимата е особено проблематичен сезон за вас, кардиолозите. Истина ли е, че през януари имате много повече пациенти от обикновено и каква е причината за това? О, да. Ние така като кардиолози много се страхуваме от дежурствата. Аз другата седмица заминавам в Германия и съм една седмица дежурен по Коледа до Нова година. Ние много се страхуваме от тези дни, защото най-ужасните сърдечни инфаркти, най-опасните състояния, в които изпадаме като спешни лекари, са обикновено между Коледа и Нова година. И причината за това не е сезона. Причината за това е по-скоро, че хората дълго време игнорират симптомите, защото не искат в рамките на почивните дни или в рамките на празничните дни да посетят лекар. И това води така до едно влошаване на състоянието и късното пристигане на пациента в спешните отделения, което пък нас като лекари не поставя в една така изключително извънредна ситуация. Обикновено инфарктите, инсултите, белодробните емболии показват така едно завишаване в рамките на тези дни. Най-така ужасните, бих казал от практиката си, дежурства са на 1 и 2 януари. Съветите към хората, какви биха били, които почувстват някакво неразположение или някаква необходимост от лекар, кои биха могли да пренабрегна, за да продължа да празнуват и кои в никакъв случай не трябва да прескачат? В никакъв случай не трябва да се пренебрегва гръдната болка. Ако пациентите почувстват, че имат стягане в областта на гърдите, схващане на лявата ръка, задух, който е започнал от нищото, в смисъл такъв промяна в физическото им състояние на товареност, те поне трябва да отидат, за да им се направи една кардиограма. Ако в кардиограмата всичко е окей, ако лекарят прецени, че ситуацията е стабилна, могат да продължат да празнуват, но не да чакат наистина последния момент, в който състоянието много се влошава и тогава трябва поспешно с пациента да бъде лекуван. Мръсният въздух, каква роля играе във вашата работа, особено в тези месеци от годината, когато заради отоплението и заради по-честото използване на автомобили, знаете какво е положението у нас? О, да. Това в България, бих казал, откакто съм се завърнал в България, го забелязвам страхотно много. Има активиране, особено в по-малките градове, където все още отоплението е на твърдо гориво. Има активиране на астматичните пристъпи, преди всичко при децата и при хората, които са с хронична астма. Мръсният въздух като цяло, имаме последна статистика, която така се представи на последните конгреси, е също рисков фактор за сърдечно-съдови заболявания. Доктор Аладин Али, благодаря ви, че бяхте гост на нашето предаване. Пожелавам ви весели празници и много по-леко дежурство от тези, с които сте свикнали. И аз ви благодаря. Весели празници и на вас. Весели празници, да консумираме с внимание и мярка. Нали така? Така. Благодаря ви, че бяхте тук.